Втори ден от Банско къп 2025, Славия 2014-2, Секирово Раковски. Начало на мача. Мина Роска, мина Росене, мина Росене! Сам! Давай му я! Топката е там, но щях да подигам към. Добре, давай, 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 давай! Марти! Марти, един път ляв крак, бе, моето момче! Заболява устата! Браво, Мартине! Топка, момчета! Роска, не си готов! Дай, Роска, не взимай! Дай, Роска! Да върви! Сам! Гледай Аспата! Добре, Аспа! Браво, моето момче! Пред него вика за сам. Дай на центъра, бе, стигате се извали тук, бе, не знам какво... Удар! Браво, Велизаре, нагласи си, е хубава! Това е отърваване от топката! Вели, давай там навън. Давай. Дай, Аспа! Роска, излизай до човек! Как може назад да поемете топката? Велизаре, остави го на Росен! Браво! Ай, Роска, стига си се пазил! Дай до край! Браво, Марти! Росене, стига си се пазил, момче! Алекс, ала премести тук, други Алекс премества, Тани влиза в средата. Айде, стига, бе, едно и също, бе! Да не е корнер! Марти! Корнер. Защо е гледаш? Така, Роска, пази се! Така, Росенчо! Давай, идвай. Росене, тръгвай потъче, аз поискай. Давай му потъче. Ти глава! Давай, живо, его, Велизаре имаш. Ах, Велизаре, айде стига с това притеснение, бе, моето момче, стигаме! Само Аспа! Дай му я напред! Ама Велизаре, вие стоите и гледате! Велизаре! Поискай ти я тази топка, ей!
Да върви, Аспа, да върви. Аспа, гледай да му дават без да бъдеш само ръкомахът. Къп е това футбол. Ходите, качили сте на панаир. Никой не набия, гледай тук, Аспа! Айде, успокой се, играй! Само цъкате! Давай на Георги! Росене, не да искаш, тук е моето момче. Браво! Сидер, тръгвай, гледай го! Помагай ти, Росене! Браво! Хайде, Мариане! Марти, остани тук! Георги, остани! Или добре, Георги, стой там на избита и там си добре, спри! Ей, Зимяр! Ей, Зимяр! Спиш? Ей го, Иремия имаш. Иремия! Стреляй, ако трябва, Георги. Геца, сено, маха я! Пас! И Алекс! Запази Аспа. Знаете ли как излизате? Засада Аспа, стига си ръкомахал. За малко ще ви извади 4-мата. Алекс! Дай, Лизаре, дай! Дай! Браво! Добре! Роска, повече самочувствие ще я вкараш. Обръщай там! Роселе, 8 номер! Краси, не се спаси настрани, Краси! Хайде, момчета, хайде! Тръгвай! Мина, Аспа, отивай! Отивай, Аспа! След единия тук, Велизаре. Ето ги, имаш ги. Пас! Гледай, Марти! Аспа, дай! Марти, стига смерите ли така, бе, моето момче? Браво, Росене, влизай! Браво, ли? Аспа, много лекичко, бе, моето момче. Ти не даваш да те докосна, бе. Мариане, не трябва да ти минава до гърба. Браво, Марти. Подкъпи, Георги, не двамата. Алекс, премести, бе, виж къде е тук номер 11, бе. Георги, защо, бе, моето момче? Вие не мислите, бе.
ти стоиш пред него! Аспа, докато се оправиш и не вкарат гол, моето момче! Мариане, стой! Пас! Сам! Дрибъл! Дрибъл! Роска, не може да ни я вкараш, бе! Тия рита ще е такава, моето момче! Никаква мисъл! Брата на Тито в Шаве ли? Да. Тръгвай! Тръгвай, Вели! Геца, маха я! Браво, Георги! Топката, вие къде сте? Гет. Не. Да върви! Сам! Мариане, айде! Дани, айде, бе! Дани! Пас! Топката на са 2 метра близо! Имаш, Велизар! Имаш! Имаш! Сам! Росе не иска я! Имаш! Имаш! Айде, бе, Велизарчо! Айде, бе, моето момче! Вели, дълга, давай си! Зад гърба ти е, Велизаре! Дай мина, Георги бе! първа! С глава е Георги! Викторе! Пас, Краси! Узимя! Сам! Пас! Слизай! Гол на Ники Николов, 1-0 за Славия срещу Секирово. Мариане, айди, бе! Георги! Ти стоиш си до вратата! Ники! Той стоеше най-малко. Мариане, пак си толкова притеснен. Писнало ми е вече от вашето притеснение. Давай да върви, Мартине! Защитавай, радва се. Имаш! Аре, давай, спърто, бе! Давай, Роси, не би! А, така да те минава, а, така! А, така, Роска! Я го не! Да върви! Да върви! Дани, ти сега влети навътре, Алекс да те подсигури. Отива, Роска! Сам! Трибул! Браво, Матечо! Що спираш, бе, Роселе? Деца, ти що стоиш отстрани на вратата, бе, моето момче? Тя цялата врата беше празна. Влизаме веднага! Велизаре, отивай на фланга. Земяр, влизай вътре.
Други една топка не може да вземе. Внимателно да се пребиете. От другата страна трябва да отивам. Хай, Роска, взима я! Марти, наред си. Наред си. Разгено! Браво! Браво, момчета! Аспа! Първата дето отиграе! Гол за Секирово, 1-1. Славия Секирово, 1-1. Това напрежение! Гледай ги, бе! Гледай ги, бе! Абе, Краси! Просене на ръба! Сам! Хайде, Виктор, искайте в средата, бе! Мина! Без фал! Без фал! Браво! Краси, Краси! Краси, не ми тичайте така, ми играйте малко! Давай моя Мартине на Георги. Мариане, къде ти казах да ти? Гледай! Браво! Дрибъл! Сам губи, бе! Дай, Мариане, дай, бий го, стига си го дигнил! Бий го, Росене! Взимай! Ей, Марти, айде бе, Марти, айде бе, Марти, как да ви се помоля, бе? Гледай, Велизар, Зимяр, ева навътре. Баташ влезе в 18. Ели ти! По-бързичко скъсявайте, бе! Али! Пас! Диагонал. Ели е! Сам! Дай, Росене. Сам, не чуваш ли, бе? Браво! А при вас полуфинал ли? Аз поделя тази засада, моля те. Аре, бе, Виктор, излезе, Велик, влизе, бе! Мариане, виж колко далеч си, сега ще ритни зад гърба вече. Отстъпи, бе, Мариане, отстъпи, бе, моето момче. Ето, аз ти казвам, ама ти не слушаш. Давай, взимай, бе, давай, взимай, играй, бе. Росене, търси между линиите. Абе, не стигнете там, толкова стига, ритнахме само, бе! Гол топката, бе! Давай, Роска, дай да няма удар. Браво! Сам! Дрибъл! Иди, диагонал! Мина! Виктор, стигне да взимаш, бе! Браво, Мариане! Дай, Росене, дай, Росене! Много лесно, Роска! Дай, Мариане, би! Дай, аз пас! Марти, защо се? Маскирай се, що бе, моето момче? Ей, где то може, бе? Аре, стискай! Дани, отвори, бе! Аре, ти никни, излизай! Браво! Велизарчо, спирай, моето момче, спирай! Спирай, Велизарчо!
Пане, ой, той тука! Смяна, Велизаре, излизай! Смяна! На вас не ви пука! Като ти ви се играе футбол, няма да играйте! Не и двамата на крак, бе! Давай, Марти! Мина пак! Дайте ли да тук? Маряне, далеч си пак! Пас! Вели ти! Пас! Има и вратар! Опетка! Браво! Аре, Вели, Нашия вратар! Мина, Росене! Сам! Пас! Валю, подавай! Виктор иска, бе! Да не те минава, Маряне. Без фаул! Аз пък ти бягаш в топката, моето. Ей, Ванео, подавай топката, стига се въртял! Хайде, Роска, отивай, шиной при теб! Първа Георги глава! Георги, защо сте тия ръце, бе? Георги! Аре, престанете малко, бе! Алекс, залагай си го като дай. Ако славаш, няма да се подаваме така. Давай, деца, гледай! Алекс, само прехвърли стената и оцели вратата. Земяр, гледай си човека, Земяр, зад гърба ти е! Вратата. Само стената. Вие са в средата на вратата. Няма, той не може да дигне. Той няма да дигне. Кърдим. Няма, не в глава, не може да дигне. Да. Аре, бе, речем, бе. Иди казваме, трябва да се разиграваме. Маряне, погледни другите, къде си, къде си? Погледни! Погледни, Марянчо! Не искам работа. Дай, Роска, дай, Росене! Отвори, бе, Виктора, бе! Виктор! Пас! Викторе, дай на Сам! Виктор, бе, защо на Фели, бе? Роска, стига, спирай, бе! Дай, Ваньо! Дай, Маряне, дай! Роска, искай топката! Давай, Мана, Роска! Ти изпусна целият момент. Сам! Сам. Не задържим. Роска, имай самочувствие. Имай, ти само бягаш с отговорност. Малко движете. Ти си половин метър. Не. Заскачането няма проблеми. Обаче да спазвам очертанията. Кой е моето момче? От страх да не удариш, подскачаш като подпадаш. Спазте по очертанията, заскачането, айде. Край на първа част. Не е проблем. Славия 2-2014, Секирово 1-1.